Пътувай с без багаж и кредитни карти от ОББ. Имаме голяма слабост към остров Бали. Поредното ни пътуване до тук е посветено на Санди Мурти, местно бойно изкуство, намиращо все повече последователи по света. Ще бъдем гости на учителя Тура. Преди много години присъствахме на тренировки и демонстрации на подобна школа на остров Ява. Тогава си тръгнахме с много въпроси, които не престанаха да ни вълнуват в годините. И ето, че имаме шанса да се запознаем с един уважаван балиец, човек, който предава безценно знание на своите ученици. Ще прекараме няколко дни на острова и ще надникнем зад мистиката на Санди Мурти. Надяваме се това да бъде възможно, защото това бойно изкуство е обвито в тайнственост. Къщата на Ибо и Тора е типичен балийски дом. Правилата за строеж се спазват поколение наред и всяко нещо си има мястото и обяснението за него. Ето това е семейния храм в къщата на Тура. Всяка сутрин съпругата му готви. Обикновено в семействата в Бали майката е тази, която приготвя храната, защото тази храна трябва да е приготвена с много любов. Сутрин рано тя сготвя каквото ще се яде през деня от семейството, след което прави всички тези малки дарове за боговете. Малките оплетени панерчета от бамбукови листа. Вътре слага от храната, слага цветя, слага плодове и идва и благодари на боговете. Те са поставили тук статуи на трите основни божества, съответно и на божествата, които смятат, че закрилят тяхното семейство. Ето, от сутринта все още стоят даровете тук. Поставени има и пръчици, ароматни пръчици, има напитки също така. Смята се, че храната, когато се дари на боговете, тя символично стои известно време там, където е поставена, след което може да се изяде от членовете на семейството. Другото, което много ми харесва е, че в всяка една къща има такова място, на което можеш да се помолиш, място, на което можеш да останеш за малко насаме, място, на което да медитираш. Има такива кътчета във всяка една къща, във всеки един дом. Ето, например, това е къщата на Тура. Съседите му, погледнете, те са построили своите къщи в оризища. Това са оризища, които вече не действат, но все още може да се види водата, която е останала от обработваемите земи. В съседство от другата страна на къщата има истински оризища. Все още там се събира реколта. Друго много интересно нещо в вярванията и в бита на балийците. Обувките се оставят долу пред храма. По тези алеи също ходиш бос. Изобщо можеш да научиш много, дори и само от едно такова влизане в един такъв балийски дом. Всяко едно нещо си има своя символ, своето значение, своята мъдрост. Те не се молят задължително 3, 5 или 10 пъти на ден. Няма такова нещо при тях. Те се молят постоянно в душата си, дори могат да го правят само на ум, могат да дойдат в храма вкъщи, могат да отидат във всеки един храм, който е по пътя им и просто могат да благодарят, да помолят за каквото душата им иска. Просто те живеят със своите вярвания. Те са изключително свързани със своите вярвания. Няма човек тук, който да не започне деня си с дарове на боговете. Няма човек, който да не благодари преди да си легне за това, че е жив, за това, че има храна на масата. Ученици на Тора са хора с най-различни професии и в най-различна възраст. Има лекари, прокурори, учители. Почти всеки ден в двора на къщата има тренировки. Всички се обличат в бели дрехи и загряват. Демонстрациите започват. Наблюдаваме внимателно всяко действие на мъжете, изправили се в кръга. Все още не разбираме как се случва всичко това. Един стои в центъра и се защитава, сякаш невидима енергия, строяща като в защитен периметър около него. Нападателите се втурват с агресия, замахват, но сякаш се удрят с невидима стена и падат назад. Всичко изглежда някакси театрално.
Демонстрацията е необяснима за нас, незапознатите с това изкуство. Искаме да навлезем по-навътре в темата, но дали ще искат да ни споделят? Тора се усмихва и обещава, че ще разберем всичко, което ни интересува. Запознаваме се с Минчо. Благодарни сме на късмета си, че ще имаме някой, който да ни обясни народния ни език, всичко, което виждаме, но никак не разбираме. Минчо е последовател на Санди Мурти и се е присъединил към групата на Бали, като е посветил цяла година, за да се обучава и да напредва в това мистично знание. Всеки от учениците на Тора е готов да помогне на работата ни, да ни разкаже или покаже, да сподели, да застане пред камерите ни без излишни уговорки. Прави впечатление, че очите на всички се усмихват. Чуваме ги да се наричат братко и сестрице. Наистина имаме усещането, че сме попаднали в едно голямо семейство. Едни се грижат за чистотата на двора, където се провеждат тренировките, други приготвят вечерята, която всички ще споделят вечерта. Нещата се случват толкова спокойно и подредено, че за нашите разбирания и ежедневния стрес, в който живеем, изглежда сякаш времето тук може да се разтяга и в него да вместиш всичко, което пожелаеш. Дали това е възможно да се научи? По време на тренировките никой не говори, всички са концентрирани. Възможно ли е и ние да се научим да се предпазваме така, както учениците на Санди Мурти? Би било изключително вълнуващо да разберем как става това. Но не крием, че е и малко плашещо, защото е извън нашите разбирания и понятията, с които боравим. И все пак любопитството ни кара да поискаме да преминем тази граница на страха и колебанието. Как е възможно да искат да те наранят няколко души, а ти да стоиш изправен сам и невъоръжен срещу тях и да ги отблъскваш с лекота? Искат ли те да те ударят наистина? Ти сам ли се защитаваш или някой от по-напредналите ученици ти помага отстрани? Има ли нещо магиосническо във всичко това? Или е сила, която е дълбоко заспала в теб и чрез Санди Мурти можеш да я събудиш и използваш? Въпросите ни валят. Не искаме нетърпението ни да попречи на тренировката, но наистина ни е трудно да се сдържим и да не влезем в кръга, за да докажем, че всичко е просто шоу за наивници. Разгръща се истинска борба на неверието, поради ограничението на материалните ни разбирания и стаеното някъде в нас усещане, че има и нещо друго, освен познатото за очите. Удар, после нов и още един, и още много. А човекът в центъра върви срещу нападателя си смело и някак безразсъдно и отбива юмруците. Някои от нападателите изглеждат доста агресивни, други не. Интересното е, че след демонстрациите някои са сериозно охлузени от паданията и всички са запахтяни и изтощени от кратката схватка. Какво трябва да означава това? Чакаме с нетърпение финала на днешните им занимания, за да можем да зададем въпросите си. Разговорът е хаотичен. Не знаем как да подходим, как да зададем въпросите, без да направим грешна крачка и да получим откровени отговори. Минчо, ти кога всъщност научи как да се защитаваш от нападение? Кога го усети това? В какъв момент? Това го усетих още вечерта след инициацията, т.е. веднага след самата инициация. Искаш да кажеш, че веднага разбираш как става това нещо, така ли? Веднага започваш да имаш възможност да се защитаваш. Самото разбиране идва малко по-късно на самия процес, как се случва самото нещо. Самото правене, мога така да кажа, веднага започваш да го правиш. Разбирането идва малко по-късно. Какво представлява всъщност инициацията, за която говориш? Какво е това? Това е процеса на събуждане на братите или ангели-пазители, както ги наричат тук. Това са същества. Те вярват, че има такива същества или как? Откъде идва това нещо? Самата инициация е процеса по събуждане на нашите пазители. Според балийците, когато се роди един човек, към него се прикрепят 4 същества, братя, както те им казват, за да го напътстват, за да ни напътстват и пазят през живота. И ако ние ги използваме през цялото време, те са активни винаги. Ако не ги използваме, те заспиват, изпадат в летаргия и с самата инициация става процес на повторното им събуждане. Тъй като ние не сме ги използвали дълго време и затова те са заспали на практика при нас. Ти какво усети след инициацията?
На физическо ниво нямах усещане. Всичко беше вътре, на вътрешно, на духовно по-скоро равнище. Започнах да виждам човека не в неговата физическа форма, а като енергийна структура. Наистина ли? Да. Преди това не се е случвало никога. Въпреки че съм имал умишлени търсения в тази именно посока да го видя. И каква е разликата, примерно, в енергийната структура на различните хора? Мене как ме виждаш, примерно? Има вече разлика, ако човек умишлено работи върху това да открие разликата в енергийните тела на различните хора. В началните стъпки, както съм аз, ми е достатъчно да видя неговата структура, т.е. на човека структурата, да видя къде е неговия център, за да мога да използвам това виждане. Какво знаеш за Санди Мурти? Санди Мурти във вида, в който го практикуваме в момента, е сравнително ново от около 20-22 години. Но от своя страна се базира на много стари балийски вярвания. Още от прехинду епохата. Добре, те на какви вярвания стъпват, за да изградят всъщност това бойно изкуство, да го наречем? Вярванията им са анималистични, т.е. те вярват, че всеки аспект от природата, от околната среда изобщо има защитник, има Бог, който отговаря за този аспект, и поднасяйки респект и уважение към него, той би ни помогнал, когато ние имаме нужда и когато се обърнем към него искрено. А ти кога за първи път участва, ти беше в центъра, нападаха те и ти успя да се защитиш? При мен това беше на втория ден след самата инициация. Имаше отново тренировка и застанах в центъра, за да разбера какво е усещането, какво е чувството. Да. И тогава започнах да разбирам какво е виждането и как да го използвам. Искаш да кажеш, че човек без да е тренирал година, 2-3, може да усвои това знание, може да го събуди в себе си това знание, така ли? Да, тъй като то присъства изначално в нас. Както казах, още от самото ни раждане. Така че не е нещо ново, изначално ново, което ти първа трябва да започне да научаваме как се прави. Това е нещо, което винаги сме знаели. Искаш да кажеш, че ако аз направя инициация утре, примерно до края на седмица ще мога да участвам в демонстрациите и ще мога да се защитавам? Да, със сигурност. Вау! Putu, Yes. can you tell me when did you start to come here to study with Torah? When? 1996. Really? Yeah. Oh, you're a veteran already. Yeah. What was your first feeling of all this strange knowledge? This is my feeling. It's nice because that is we can protect ourselves, and then also that is useful also for protect our family. Can we Yes. protect our family with it? Yeah, our family also, especially ourselves. Yes, it's good for the healthy, and then also healthy mind, healthy body. How do you use it to protect your family, for example? Give me an example. Yeah, so also not just for the family, also for the friend also. We have some like the mantra, so we can use that for the protect somebody. If you see that your friend is in a trouble, Yes. can you say this mantra to protect your friend? Yeah, also with mantra, and then also with the kuncian. After your initiation, you will feel that. So we can use the kuncian, that is the protect somebody. I see. That is we call kuncian, that is after initiation. And then also after we are to be the member, Sandi Murti, so there are the step of we have to following, like the step level like that. So more the high level, so we can use that for the protect up somebody like the friend or family. How often do you come here to train? Every Sunday, Yes. there we are training here. So, yeah. Do you train with the young ones, with the beginners?
Yeah, the senior one Yeah. have to teach the junior, I see. like the yeah, the young one. Yeah. Yeah. Do you train kids or no? Initiation in Sandimurti is 17. I see. Why is that? Yeah, because that is the good for adult, you know. Because this is the spiritual arts, martial art. So then that's the need, like the dun mental. The kid is too young there. Yeah, it's early. Yeah, For the early. kid. Yeah, that is 17 is good. Yeah. Who ate the glass? That is our friend here. He ate it. Yeah, Did he swallow? he's the high level Really? artist. Yeah. What happens with his stomach? May I come and see him tomorrow? Is he alive? Yes, yeah. Okay. Yes, you can see him. Wow. Yeah, that is the blessing from our teacher also, of course. Oh, he helps. The teacher helps when he's doing. Now, the first, you need the blessing from teacher first, and then he do yourself. You Yeah. cannot do it like that. What are you going to eat Like- for dinner? We are going to eat glass. No? No. It's better not to try. Yeah. Does it take a lot of energy to do this? There is need energy, but it's not too much also, because we need the concentration. We need concentration, and then we need like the kuncian after initiation. Yeah. What's kuncha? Кунчан е, така наричат в Бали, в Сандимурти конкретно, областта, която се намира малко под физическото измерение на въпросния Кунчан. Като това е центъра, чрез който контролираме намерението или енергийното тяло на противника. Физическото му активиране става като стегнем долната част на корема. That is like our teacher to initiation us, and then that is he open of our inner power inside. So when we are training like just now, so we are do that. I see. That is name of Kuncian. We use that. Yeah. We use the inner power for the protect of us from the attack somebody. Does it happen someone Yeah. to lose his concentration and to be beaten by the attacking one? Yeah, that is why we are doing the training here. Yeah, after the initiation, we have to training how we can use that inner power from the initiation from our teacher. Yeah, that is we do in the training. So that is why we have to don't miss about that. So we need the concentration, and we need to use the power with right use like that, because this is Sandimurti is the losing enemy without attacks. So losing enemy without attack, and then our teacher created this Sandimurti. That is concept is the simply, and then passion or love, excited like with the love from the inner. Виждал ли си някой, който изгубва концентрацията? Да, виждал съм. Виждал си? Да, аз самия. Какво ти се случи? Получих ръката. Верно ли? Да, С каквото удариха? с ръка. Тъй като наистина реално няма никаква симулация при ударите. Добре, как да го докажем това, че няма симулация? Как да го докажем? Че това не е театър. Кажи как да го докажем това. Трудно. Трудно би се доказало, тъй като не е в рамките, в обхвата на материалните неща, които могат да бъдат пипнати, доказани. Аз това говоря от собствения си опит, когато му пита дали някой губил концентрация. Това казах, че аз самия съм губил концентрация и веднага бях ударен. В момента, в който се разконцентрира. Разсеях Да. И получих удара. А ти какво се разсея? Нещо видя, замисли се за нещо друго ли? Какво направи? По-скоро подцених ситуацията, помислих, че за момента, че имам повече възможности, отколкото реално, т.е. надцених себе си. И си помислих, че мога т.е. да си намаля концентрацията, да не е пределната, да бъде по-малко, за да спестя малко усилия. Да. И веднага получих урок. А колко души тогава те нападаха? Един или няколко? Един човек. Един човек беше в конкретния случай. И след това? Той оплаши ли се, че те удари? Стана ли му кофти? Да, леко се поплаши, но аз му казах, че това е напълно нормално. Аз съм му казал да удари. Грешката е изцяло моя, не негова. И последствията всъщност за мен бяха такива, че за 3-4 дни аркадата беше наистина дълбока. Мина. Вау!
изчезна. Много бързо. Физически наранявания, които ако бъдат получени, въпреки че не е желателно, т.е. ако човек е концентриран, няма да получи такива, минават изключително бързо. Да. Изключително бързо. А ти работиш ли след това, за да ти мине по-бързо? Работиш ли върху това или? Да, разбира се, има молитви или мантри, както ги наричат, които са за самолечение. За самолечение и за лечение изобщо и на себе си, възможно и на друг. Да. Така че и те наистина помагат. От собствен опит. Да. Добре, това разбиването на кокосовите орехи мен много ме стресира. Това ако удари някой по главата, ще го убие. Важният момент тук е ако. Да, Не може да го удари. Защото той е толкова концентриран, че не може да го удари. Ами ако загуби концентрация като тебе? Ако загуби концентрация, ще бъде ударен. Аз това се акцентирах върху ако. Да, но виж, че се случва. Случва се, в момента, в който човек се изгуби концентрацията. Нормално, ние трябва да бъдем концентрирани във всеки един момент. Не само в момента на тренировката или когато ни замерят с кокосови орехи, а когато ходим на улицата, когато работим, когато общуваме с приятели. Трябва да сме пределно концентрирани, за да не пропускаме нито един детайл. Тебе с какво те промени Санди Мурти? Какво ти промени в себе си? Какво забеляза, че се случи с тебе, след като навлезе вече в това знание? Промяна не мога да кажа, че се е случила. По-скоро за себе си получих окончателни отговори на въпроси, на които винаги съм търсил, или поне до момента, на които съм търсил отговорите. И в този смисъл това, което ми даде Санди Мурти е да вярвам на вътрешната си енергия, на интуицията, на намерението. А добре, промени ли ти се начина на живот? Промени ли ти се начина, по който общуваш с хората? Примерно, забеляза ли, че започваш да запомняш по-бързо, когато учиш или други такива неща? Практично да го нагледим. При мен конкретно, което се случи, е, че станах доста по-търпелив. Започнах когато човек по-скоро има негативно отношение било то към мен или се опитва да изразява някакъв вид агресия, да не се опитвам да отразявам тази агресия, а да я оставя да изтече, т.е. да бъда научим да бъда като сито, като решето. Т.е. да не задържам в себе си отрицателните неща, да не се опитвам да ги връщам върху този, който ги насочва към мен, да ги оставя да минат, да бъдат разпиляни. Когато видиш, че човек срещу тебе е изнервен, агресивен и започне да повишава тон или нещо, да иска изобщо да увеличи агресията си, извличайки неговата агресия, пречиствайки я през себе си и оставяйки я да изтече, виждаш как човек отсреща много бързо се успокоява. Тоест, самото чувство, че се оставя човека отсреща в една степен по-спокоен, носи и на теб удовлетворение. Аз съм сигурен, че и на него му носи удовлетворение, може би дори несъзнателно. Добре, как попадна ти на Бали? Как пристигна тук от Сливен? Причината да съм тук е, че уча. Тук предишните ми идвания са били свързани само единствено с почивка и Санди Мурти. Докато сега са почивка, Санди Мурти и учене. Тоест има надграждане, което изцяло отговаря на желанията ми. Наистина това ме е било желанието, наистина се случи. Колкото и плашещо да звучи, у нас Валери се заражда желанието да се впуснем в това приключение. Искаме и ние да се запознаем с Санди Мурти. Искаме да бъдем посветени. Какво ли представлява това посвещение? Признаваме си, страхуваме се, защото не знаем какво крие в същността си това учение. Не знаем дали трябва да сключваме договор с някого, когото не виждаме, с нещо, което не можем да проверим. Но някак искаме да надникнем в това таинство. Дано интуицията ни не ни подвежда. Без багаж по стъпките на Санди Мурти. Нямаме търпение да ви разкажем. Пътувай с без багаж и кредитни карти от ОББ.
всъщност представлява инициацията? Не говори. Само въпрос ще дам, дай. Само ще взема по-добре. Трябва да пуснеш камерата. Той микрофонът си е включен.